Това е 1 евро. Искаш ли да ти го дам или да го удвоим и да го дадем за разследваща журналистика? Отвоете го. 2 евро. Искаш ли да ти ги дам или да ги удвоим и да ги дадем за разследваща журналистика? Ще ги удвоим и ще ги дадем. Това са 4 евро. Искате ли да ви ги дам или да ги удвоим и да ги дадем за разследваща журналистика? Отвояваме ги. 8 евро. Искаш ли да ти ги дам или да ги удвоим и да ги дадем за разследваща журналистика? Това са 16 евро. Искаш ли да ти ги дам или да ги удвоим и да ги дадем за разследваща журналистика? 32 евро. Искаш ли да ти ги дам или да ги удвоим и да ги дадем за разследваща журналистика? Не съм сигурен. Не си сигурен. Доста обещаваща сума, но отвоете ги. Това са 65 евро, с едно повече даже. Тях ще ги дадем на платформата за разследваща журналистика извън ефир, на които преди време носих вода за техния дебат. Ако искате да правим още такива видеа и да имаме по-голям бюджет за разследваща журналистика, пийте вода свобода, поръчайте си от нашия сайт.